Здравейте, казвам се Гергана Тодорова, на 27 години съм и съм от София. Завършила съм френската гимназия и след това за мен логическия път беше да замина в Париж. Мечтата ми беше да уча в Сорбоната и записах двоен бакалавър театър и кино. Паралелно с обучението ми в университета правих много стажове в журналистиката и в един момент имаше кастинг за журналист с български произход за едно френско предаване и ме взех. Бях изключително щастлива, защото не само, че бях в телевизията, но и представях страната ни, карах хората да играят хоро. Хората, които сме извън България, не забравяме родината си. Може да сме на разстояние, но много от нас правим неща, с които да разпространяваме българската култура, българските обичаи, да защитаваме нашата държава. Много неща съм правила във Франция, но винаги ме дърпа България. Розите навсякъде са много хубави, обаче българските рози са най-хубави. Камъка си тежи на мястото. Дойдох в България търси талант, защото искам най-накрая да се изявя и пред българската публика. Здравейте! Здравей! Аз съм Гергана Тодорова, на 27 години съм от град София и живея в Париж. Страхотно! Какво правиш в Париж? Занимавам се с пеене, с актьорско майсторство и с журналистика. А има ли причина точно сега да решиш да се явиш в България, търси талант? Ами има. Може би сега се чувствам готова. И сега наистина стигнах до такова ниво, че да изпитвам удоволствие, само удоволствие. И искам страшно много да предам това удоволствие на хората. Сцената е твоя. Заповядай, дай най-доброто от себе си. Благодаря. Des yeux qui font baisser les miens, un rire qui se perd sur sa bouche, voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Трябва аз да започна. Ама аз си забравих името. Ами, аз пък плача, така че и аз не мога да почна. Добре, аз ще взема. Не. Къде да взимаш думата? Къде да взимаш, докато не съм забрал въобще и къде съм. Изпълнението беше феноменално според мен. Опитах се да се абстрахирам от начина, по който изглеждаш. Очевидно не можах да го направя. Да чуем моите колеги.
Цялата ти си една нежност, красота. Аз като един човек, който просто си затваря очите и те слуша, мога само да се наслаждавам на това, което ти ни подари буквално. Така че ти благодаря за този подарък. И аз ви благодаря. Аз пък много се разстроих. Много ме разчувства, прекрасна си. Дайте една кърпичка, но стара. Тази песен изобщо не е за теб. Категорично ти го казвам. За да пееш такава песен, трябва да си нисичка, грозна, като мокро връбче. Песните на Edith Piaf имат някаква особена магия, която не е разделна от нея самата. И колкото пъти съм виждал други хора да я пеят, обикновено ходят по много тънък лед и не винаги им се получава. Поред мен в момента ти ходиш по тънък лед. Не, аз казвам мнението категорично. Ти имаш глас, който може да си позволи по-смели неща, да не държиш канона, да не се прибрана в това, което очакваш, че ще се хареса. Добре, да преминем към гласуване. Прекрасна си, нямам търпение да те гледаме пак. От мен имаш да. Благодаря. Аз също много искам да те чуя, ако може по-скоро, затова и от мен имаш едно да. Благодаря. Не разбира. Не го мисля. Разбира се, че има да, но наистина помисли това, което ти казах. Четири пъти да, продължавай напред и те очакваме. До скоро, мила. Много ви благодаря. Айде, прегръдка нататко. Как от трябва да съм изненадан, че имаш четири да? Изобщо не съм изненадан. Че прекрасно момиче. Ти има много интересен глас. Не очаквах чак толкова такива страхотни реакции и съм наистина много, много щастлива.